Не, все още е здрав. Не, изкривил съм го. Окей. Здравейте! Не сме се виждали отдавна. Почти съм забравил как става това нещо. Не ми се е случвало скоро да снимам видео. В последните 2 месеца не съм качвал абсолютно нищо. Сега ще ви обясня защо. Има причини. Оправдания ли? Може би се оправда. Не знам. Причини, оправдания, разбирайте го както искате. Какво се случи с мен в тези 2 месеца? Началото на това нещо беше това, че хванах COVID. И 6 дни след това и Леля хвана COVID. Не пих антибиотик. Не мога да кажа, че съм бил много зле, но бях зле. Не съм си представил, че ще ми е толкова лошо. И беше някаква такова първа температура 38,5. Ще боли глава 2 дни. Ще болят очите, когато погледнеш настрани и нагоре и надолу 3 дни. Ще почнеш да кашляш. Кашлянето ми беше малко. Обаче беше досадно по-скоро. Начина, по който се случваха нещата, защото точно свършва едното и е някаква такова. Имаме нещо ново за теб. Леля също го изкара сравнително добре. Със сигурност не ми се иска да го карам втори път. Хората, които са някакви така, не ме интересува дали ще се зараза. И през целия този COVID. Аз толкова през живота си не съм ял. Беше непрекъснато ядене. Аз откъде ставах, започвах да ям и никога не съм ял толкова много. Значи 5-6 филии такива с сирене и то големите филии, деца си. Принцеси с сирене, не знам. С сладко отгоре. С каволене, значи то обяд. То между обяд и между вечеря се яде 3 пъти. Аз не знам как не станах 100 кила, обаче свалих килограми. И все още не мога. И сега съм 61 и нещо, 62. А тук в гардеробната влезе пиле, между другото. Как влезе пиле? Ето тук отстрани, горе, има климатик. Обаче тук нямаше климатик. И този климатик, който беше тук стария, имаше дупка, която беше пълна с пяна. Която пяна аз не виждах заради пердето. И бях забравил, че има. И от тия неща, дето си казвате, аз сега ще го оправя по-нататък и по-нататък никога не идва и вие никога не го оправяте. И аз си спомням, че чувах, че някакви птици са там и нещо правят. Обаче не се сетих, че те си взимат материал, за да си правят гнезда. И накрая явно го бяха изяли. Става много студено тук октомври месеца, много студено в тази стая. Верно няма климатика, толкова да е студено. И аз съм такъв, тук има нещо. Поглеждам се, гледам. По едно време виждам едни бели петна. Но такива много странни. Насрано от птица, естествено. И съм такъв, това не мога да отмиша. Защото се чуда какво е. Има нещо. И се оказа, че е едно пиленце, което се беше свряло тук между куфарите. Изнесохме го с една лопатка. За съжаление, то умря. И най-странното е, че не се беше удрило в огледалото. Това най-ме беше страх, че ще умре от това, че се удари в огледалото. И така аз убих пиле. И още от серията Емил е прост. Аз дадох моята кола да й оправят всички щети, които съм завеждал през последните 3 години и нещо, защото това е срока, в който ако не сте си оправили щетите по колата, а са заведени по каско, може да ги оправите. И си оставям колата. И те трябва да я прегледат, да видят. Има още неща, защото миналата година един ме блъсна с кола отзад в Варна, защото спрях на червен светофар и той спря в мене. Не мога да ви обясня защо, просто човек ще си имаше някакъв взор, но аз имам гума отзад на самата кола, на задната врата, на багажника, защото моите се отваря на страни, има гума. Гумата общо, ето нищо и нямаше, леко отдолу беше свита вратата, знаех, че трябва да оправя, отидох, заведох щета, след тая и накрая реших, че сега ще е момента, в който ще си остава колата. Момент, в който са на война и цените на горивата скочиха и хората бяха някакви такива, дали ще трябва да се махаме от тук и аз съм такъв, аз нямам кола. Направо ми се майката. Обаче това аз сам си го направих. Аз имам това свойство. Моментите, в които живота ми е окей, всичко е наред, даже е много добре. И аз съм такъв, как сега се преба сам? Какво мога да направя, за да си направя деня още по-труден и да ми е гадно? И винаги успявам да го направя. Между другото, много съм горд с това. Супер постоянен съм в това нещо. Веднъж не съм се разочаровал от себе си и тъпотиите, дето мога да си се творя сам със себе си. Но след ковида, пилето, бензиновата колонка и всички тия тъпотии, нека си дойдем на думата защо не съм качвал видеа в тези 2 месеца. Първо, като се разболях от вируса, 2 седмици си викаме и сега тук ще мога да снимам, ще бех толкова умрел.
Ма ни ми се снимаше, ни ми се говореше, ни ми се ставаше, аз лежах по цял ден и само ям и лежа. После имах някакви лични ангажименти, което беше около 2 седмици. В момента буквално се оправдавам. 100% в тези 2 седмици е имало време, в което да седна да снимам видео, просто съм бил толкова уморен, че въобще това не е било. Не съм искал да снимам видео, само за да снимам видео. Исках да снимам видео, когато се чувствам... Имам идеи за това какви видеа искам да качвам на канала. Има малко по-различни неща, които искам да качвам. Може би бих качвал тип влогове до някаква степен. Обаче вие трябва да ми кажете дали такова нещо би било интересно да гледате. Дори си мисля да си взема видеокамера, обаче не съм сигурен. Не виждам някакъв смисъл да правя нещо, което някой очаква само и единствено. По-скоро трябва да е нещо, което на мен ми харесва. Може би това са някои от причините, заради които не съм снимал в това време. От друга страна, това са 10 години, в които аз правя видеа на български, а иначе правя видеа откакто съм на 16, което е по-голяма част от живота ми, защото сега ще стана на 33. В това цялото време е имало моменти, в които аз по 2 или 3 години не съм си почивал, което се случва при много хора. И аз съм напълно наясно, че съм в много привилегирована ситуация, в която аз работя за себе си и всичко, което изкарваме единствено и само за мен. И дори и да жертвам нещо, то е много по-смислено, отколкото повечето хора, които жертват това, че наистина, работейки за някого, не им остава никакво време за себе си. В никакъв случай не се оплаквам. Но явно имах някаква нужда просто да си почина. А и в последно време качвам видеа така или иначе по-рядко и го правя, защото не искам да качвам видеа като повечето ютубъри, само единствено за да пълна някакво съдържание. Аз виждам, че много хора го правят крайно неискрено, а мен не ми харесва, когато някой прави нещо неискрено. То си личи, че не искаш да седнеш и да снимаш това нещо. А причината защо съдържанието, което качвам сега, е много по-различно от това, което съм качвал преди, е въпреки, че вие виждате много хора, които правят едно и също в продължение на години, да знаете, че това не е много смислено и не е много хубаво. Дори да работи, дори това да им носи гледане. Това показва, че хората не израстват по никакъв начин. Или има някакъв проблем. А това, което аз виждам при повечето ютубери, е абсолютно едно и също съдържание от преди примерно 8 години. Което не виждам никакъв смисъл, не бих искал да си го причинявам и не бих искал да го причинявам на вас. Колкото и много да ви си иска да видите силвето. И аз съм сигурен, че много от вас ме разбират. Със сигурност ще има някои хора, които ще са на различно мнение, но това е начинът, по който аз се чувствам. Какво може да очаквате от мен? Има едно нещо, което почти готово е. Да, книга е, обаче не мога да ви кажа каква. Може да предполагате каква. Не е нещо, което съм правил до сега. И е нещо, за което отделям доста време в последните 3 месеца. Искам и се да качвам и повече видеа по този начин и да си говорим някакви неща, защото виждам, че много от вас също се чувстват окей по този начин да качвам някакви неща. Не винаги трябва да е сега ще хода и ще ви заведа да видите какво правя днес или сега ще ви покажа реакция на Ергена. Няма да правя реакция на толкова просто не съм, моля ви. Може би забелязвате, че се намирам в гардеробната, обаче нещата са малко по-различни. Преди имах бюро ето тук и нямаше тази тоалетка и нямаше още гардеробни системи насам. Сега е толкова. Сега цялото нещо е гардероб. Мога да ви покажа само така. Ето толкова голямо е пространството. И сега има още гардероби от тази страна тук. Ако искате да направя видео за гардеробната, напишете ми отдолу в коментарите. Бих ви дал съвети, бих ви показал по какъв начин съм направил нещата и някои неща, които дори развалих и се опитах да поправя и се получи до някъде. И да ви покажа някои от новите неща, които имам в гардероба си, защото има много нови неща от последния път, в който съм правил такова видео. Това е най-якото нещо, което в последно време е идвал, ми е подарък от Adidas и си щупали крак, може би. Надявам се не. Другото нещо, което правя е подкаста ми и отдолу в описанието ще има линкове към него. И говорих за родителите в един от последните епизоди, мисля, че предпоследния. И на много от вас ви беше интересно, защото говорих за осиновителите ми, за моите си родители, както аз казвам. Обаче говорих някакви неща за тях, които не съм разказвал, особено за майка ми. И бях качил един TikTok, в който казвах, че майка ми ме е тормозила, като съм бил дете. И имаше 2-3 човека, които явно са познати с майка ми или
техните семейства са познати с майка ми и бяха някакви такива, как може да казваш такова нещо, това е супер неуважително. Аз съм бил дете, което е било тормозено от възрастен човек, който е бил над 18 годишен. Не мисля, че проблема е аз да кажа, че съм бил тормозен, защото това е нещо, което на мен ми се е случило. Другото, което е наказвам имена, не посочвам хора. Аз съм потърпевшия в случая и не мисля, че по някакъв начин съм застрашил някого, а дори да съм. Може би хората е хубаво да не бият и да не тормозят децата си, за да не се чудят после защо някой би казал такива неща за тях. Ако искате да видите този епизод, да го чуете всъщност, защото подкаста ми нарочно няма видео. Не искам да се чуда сега, окей, трябва да се облека. Сега преди малко бях такъв, въобще не изглежда, въобще не носех това. В смисъл, все още съм с търлъците си. Никой не може избяга от търлъците. Обаче бях облечен с това нещо, в което сте ме виждали 1000 пъти в видео, защото просто седя с него вкъщи и бях такъв, трябва да се преоблека. Ако записвам подкаст, това нямаше да се случи, защото просто щях да си седна, след тая как съм облечен и щях да говоря нещо. Абсолютно безплатно, има го в Spotify и Apple Podcast. Никъде не се плаща и на двете места. Ако имате Apple устройство, абсолютно безплатно Apple Podcast. Spotify също е абсолютно безплатно. Ако не искате да плащате, просто ще чувате реклами. Дали има други неща, които се променили в живота ми? Да. Дали съм щастлив за тях? Много. Благодаря ви, че сте толкова търпеливи и изчаквате толкова в някакви такива моменти. Ако искате да виждате още видеа, абонирайте се тук за канала. Тук може да видите предишното видео. Довиждане от мен за сега и до скоро!